И така, хора, добре дошли на поредната тренировка с мен. Този път не съм дошъл на кой знае по-интересно място за трениране, но не е важно мястото, а важно е колко си креативен, така че останете до края с мен и да започваме. Ще видим как ще завърши всичко. Let's go! Окей, добре, започваме. Загряхме, малко е горещо, но продължаваме. Този път определено бях близо до гумата. Ще си удара ето главата, но се разминах. Окей, дойде време за дабъл корк. Много добре, много доволен. Направо ги убих. Окей, пробвам последен път и преминаваме към следващия челендж, който измислих. Окей, какво се случва? Преди време беше ми хрумна една идея да тръгна с сайдфлип тук и при завъртане да стикна отгоре на жълтата гума. Първият път, когато бях опитал, това беше преди доста месеци вече, ми отне бая опита, поне 15 опита да го направя като хората, но ще видим как ще се получи сега. Добре, изглежда, че пак ще отнеме доста време, но пък мисля, че ще стане яко. Нещо толкова лесно, ако трябва да се стиква горе на гумата, умираш. Ами, оказа се, че няма най-днес. Прекалено много енергия хаби, а на мен ми трябва, за да продължим по-нататък. Така че някой друг път в бъдеще, ако се върна отново тук. Така че продължаваме. Окей, намерих някакъв чил спот, който мога да пробвам с кулдвалите почти равно. Събух се бос, за да опитам първо по чорапи, за да видим как ще се поеме отпадането. Ауч, очакваше се, но пак добър опит. Доволно. Не знам защо, но този ъгъл супер много ме кефи. От тук се вижда идеално. И тревичката изглежда болница. Само че е малко твърда. Добре, описвам го за последно. Ами, мисля, че бях ясен. Така че слагаме тик и продължаваме с следващото комбо.
Let's go. Мисля, че е време да опитам един селфи гейнер. Бях снимал преди време нещо такова от гумата, от преди малко, помните, който е гледал, който не е и видеото му е тръгнало точно тази част да връща от начало. Тъй време, дано не ми излети камерата от статива. Готови, 3, 2, 1, let's go. Йо, окей, намерих едно малко сайд пре, което мисля да пробвам и по-скоро да направя. И след това може прецис и да продължа с още нещо. Ще видим как ще дойде и най-важното дали изобщо ще дойде. Easy peasy, lemon squeezy. Хора, това е за днес. Благодаря на всички, които гледаха това видео. А то се получи яко, както повечето. Другото, което искам да вметна е, че от последното състезание републиканско, което проведохме, стамбулийски се класирах за световното в категория Speed, за което много се радвам и определено ще се бяга. А световното е другия месец септември, от 8 до 10 в град София, зала Армеец. Така че всеки, който гледа това видео и ще му е интересно, да заповяда тогава. Така че, чао хора, до скоро!